Ще правим анбоксинг на Marvel KG 962. Започваме. Ще спъм паз докато направя нещо. Добре, намерих как. Няма да ви показвам това. Виждам котията. Така. Листовката падна зад кревата. Опа, ето. Не видим какво е това. Гаранционна карта. Ето е красавицата. Born for Gaming. Аз съм разбирал кутията самата, как се изглежда. Пише, че е waterproof, което би трябвало да ми помогне, ако истина. Така. Моментът на истината. Арде. Окей. Можах да извада без да правя клип тест. Не мога, трябва да почна с клип теста. 3, 2, 1. Рай за ушите ми. Суичовете. Опа. Суичовете са червени. Да сложим пак escape бутона. Сега ще включа да свети. Аз да ви покажа какво има в кутията. Така. Почваме с... това много обичам. С кабел. Книжки с инструкции, които... Знаете всеки какво прави с тях. И стикерче, което си залепа на лаптопа ми. Първоначално, преди да пуснем, искам да ви кажа повече неща за клавиатурата. Както казах, клавиатура с ред свичове на Marvel KG 962 и няма тези неща, които ти оголемяват клавиатурата, но тя самата си оголемена. И просто, да, много ми харесва. Така, готиното е, както казах, че е с USB-C, а не с micro USB. Вкарах я. И така, ще го включа от тук, това между другото ми е старата клавиатура. Защото, и е мембрана, защото, както ви казах, лаптопът ми има проблем. 3, 2, 1. Сега малко ще поразуча как свети. Всъщност аз знам. Това Welcome ли беше? Не знам друго как се прави. Това е готино. По-готино всъщност така, да. Това беше от мен, хора. Сега малко ще поразцъкам Fortnite, да видя какво е тази култура и да. Чао! Thanks for watching. Please subscribe.